Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е вторник, 15 ноември 2016 година. А темата ни тази вечер, разбира се, е свързана с актуалните политически събития в България. И така, оставка на правителството. Какво следва? Ясно е вече, че утре парламентът ще разгледа оставката, която официално вече е внесена от министър-председателя Борисов, оставка на правителството. Какво следва оттам нататък? Как ще реагира парламентът и по процедура след това как би трябвало да се развият нещата? Ясно е, че ще има предсрочни избори, но кога, как, кой ще съставя правителство? По тези въпроси ще разговаряме с моя гост. А мой гост е Християн Митев от Националния фронт за спасение на България, народен представител от парламентарната група Патриотичен фронт, член юрист и член на правната комисия на парламента. Точно по тази причина поканих и вас, господин Митев, като юрист и парламентарист едновременно с това, да обясните на нашите зрители всъщност какво, как ще се развият нещата от тук нататък. Така, нека първо да започнем с едно кратичко видео, което си позволих да заимствам от сутрешния блок на BTV. Там гостува господин Красимир Каракачанов, един от лидерите на Обединените патриоти, лидер на ВМРО. Съвсем кратко видео, тъй като и той коментира ситуацията. Колеги, по план ви е второ видео, а не първо, но нека да пуснем първо второто видео с господин Каракачанов и ако сме готови да го видим. Знаете каква е практиката в България? Когато някой загуби изборите, всички почват да го плюят. Много лесно и аз да започна да плюя Борисов, няма да го направя поради проста причина, че това, което съм имал да му казвам, когато е бил премиер, когато беше на власт, съм му го казал. Аз не бих нарекал, не е коректно сега, когато си е подал оставката, всички да се нахвърлят отгоре. Това е мое убеждение. Винаги съм казвал, че е лесно да риташ падналия. Трудно е с силния да водиш разговор и да бъдеш равнопоставен. Прищевки не бих ги нарекал. Какво е искал Патриотичния фронт през тези две години? Нека да напомним. Първото нещо, което е изграждането на оградата, за да спрем нахлуването на нелегалната емиграция. Второ, искали сме промяна в енергетиката, за да спре далаверата там. Искали сме също така справяне с битовата циганска престъпност. А това, което той спомена за бюджета, извинявайте, ама не можеш да искаш някой да ти подкрепи бюджет, който ти си внесъл, без дори да си го обсъдил с нас. Значи, ГЕРБ внесоха този бюджет в комисиите, без да го обсъдят с Патриотичния фронт. Така, господин Митев, зная, че има решение на парламентарната група, днес по конкретно тези въпроси, там бюджет и така нататък, да се въздържате от изявления всички вие, защото обсъждате в момента точно как ще постъпите. Ще бъде много некоректно да ви измъчвам сега да кажете нещо, което в крайна сметка не е взето като решение. Но за другото го чухме. Това беше отговор на така... обвинения, по-скоро реакцията като на обида на премиера, че Патриотичният фронт, видите ли, му бил извил ръцете, едва ли не, патриотите му били виновни за изборния провал. Това можете да коментирате. Аз, между другото, съм съгласен с господин Каракачанов. Когато е имало защо според мен да го критикувам, Борисов съм го правил много остро. Някои медии, които му се подмазваха през тези две години. Сега очаквам да му скочат като хиени. Аз няма да го направя. Ще продължа да го критикувам като лидер на политическа партия, но не и да, както каза Каракачанов, да тръгнеш да риташ падащия, падналият от това. Не е мъжки, не е човешки. Даже на времето като хлапета, когато сме се сбивали, имаше едно златно правило. Виждаш, има някой паднали на земята, спираш. Не го риташ. Не сме зверове. До тук е от мене и така. Добър вечер, господин Иванов, на вас и на вашите зрители.
може би да започнем първо с това какво се случва от тук нататък като процедура. След подадената оставка, която е внесена вече в Народното събрание, утре в проекта за програма е предвидена като първа и единствена точка именно разглеждане и гласуване на подадената оставка. Ако парламентът приеме тази оставка, вървим към конституционните разпоредби на член 99, алинея 5, 6 и 7, които предвиждат в този случай да започнат консултации с парламентарните групи. Гледам, че за... като юрист гледате да сте абсолютно точен и цитирате в момента точно текста на Конституцията. Гледам текста на Конституцията. Сега, аз малко ще накъсам разговора, извинете, да, но не сме в съдебна зала, не е предварие това. Казахте, ако парламентът приеме оставката, има ли някакъв вариант да не я приеме парламентът оставката? Говоря тук чисто теоретично. Да, не само теоретично, възможно е естествено. Разбира се, че е възможно. Ако му говори, че сега за конкретната политическа ситуация, по принцип за мен всичко е възможно. Нали? Всичко става. Колкото и невероятно да звучи, утре са премислили, примерно, колегите от ГЕРБ, решили са, че нали, премиерът примерно е бил емоционален, невъздържан, така нататък. И, нали, говорим теоретично, защото наистина теоретично всичко е възможно. Практически, предполагам, че ако практически погледнем, най-вероятно тази оставка ще бъде приета. Да, но теоретично... Няма логика някой да казва, аз не искам да съм министър-председател, а ти му кажеш, не, стой, бъди. Това е също много добър въпрос, защото това е едно недоразумение в Конституцията. Ние на практика нямаме норма, която да задължи Народното събрание да я приеме тази оставка. А т.е. на пук може да каже оставаш. Другият въпрос е, че няма да го направя. Не, няма да го направя, затова ви казах, че чисто теоретично е възможно Народното събрание да не гласува оставката, той да я подава така до безкрайно да се въртим в един магиосен кръг. Което, разбира се, абсурдно и ще блокира работата на двете власти, но като цяло този проблем ни го поставя сега действащата конституция с тези редакции, които съществуват в член 99. Както ще видим след малко, не е само този проблем, и други проблеми са. Има и други, но говорим сега специално по отношение на подаване на оставка. Приемане на оставка. За още една оставка да поговорим. След като стана ясно, че Цецка Цачева губи то с много от Румен Радев, журналисти започнаха да задават въпроса, ама ти ще подадеш ли оставка? Аз ще подадете ли оставка от поста председател на Народното събрание? Аз това го отдавам не на злонамереност, може би, ами на недобро познаване как функционират властите, коя власт за какво отговаря. Значи, коя е логиката, ако загубиш изборите за президент, да си подадеш оставката като председател на съвършено друг орган, Народното събрание, който е друга власт и на всичкото отгоре по друг начин конструиран и по друг начин се избират там хората. Ама така, зададоха го този въпрос и днес тя отговори по този въпрос. Ще чуете какво каза, но време с това обясни и някои от нещата, които следват. Очевидно се влиза отново в ролята на председател на Народното събрание. Вместо да ви преразказвам, аз обаче по-добре, нека да чуем самата Цачева. Колеги, първо видео. Утре заседанието ще започне в 14 часа след обяд с една единствена точка. Гласуване оставката на министър-председателя Борисов и неговия кабинет. Предвижданията ми, защото гласуването утре ще бъде в пленарна зала, са в четвъртък започваме с първо четене на бюджетите на Здравната каса и на националното на НОИ, както и закона за държавния бюджет. В петък продължаваме с дебатите. Вероятно няма да ни стигне времето и по трите бюджетни закона. Това ще предложа в рамките на процедурните правила на правилника днес до 15 часа, но е съгласувано с представители на всички парламентарни групи. Отзоваха се заместник-председателите и ръководството на парламентарните групи още вчера в 16 часа.
Те какво казват, с какви настроения подхождат към бюджета, който ще следва четвъртък и петък, защото днес са такъв някакви срещи, на които ГЕРБ не присъства. Казаха, че с вас няма да разговарят, ГЕРБ имам предвид. От вас научавам това. Във вчерашния ден се уточнихме в легитимен формат, какъвто е председателския съвет. За другите формати не знам какво се провежда. Че комисиите трябва да проведат своите заседания. До момента съм информирана за комисиите, които вече са провели заседанията си, за резултатите от гласуването. В повечето комисии на първо гласуване бюджетът е подкрепен, с изключение на правна комисия. Това е което знам до момента. Утре до обяд заседават още три комисии. Така че ще предложа такъв дневен ред. Пленарна зала с мнозинство ще реши това ли ще бъде програмата на парламента за настоящата седмица. Удари под кръста от партньорите ви очаквате ли спрямо бюджета? Всичко е възможно. Стана ли въпрос за вашата оставка, както споменахте в изборите? Да, стана въпрос. Групата стои зад мен. Няма да подавам оставка. Така. Накратко образувана ситуацията. Продължавате. Гледате утре оставката. Очевидно е, че я приемате. Просто не допускам хипотеза, в която ГЕРБ изведнъж се вратнат и кажат няма да. Пък просто това те няма да им стигнат и гласовете, май. Така, като гледам, но да не... Само те не. Да. Само те не. И продължавате работа по комисиите. Бюджета наистина предстои. Доста сериозна работа. Сега, дали ще бъде прият, дали няма да бъде прият. Ако бъде прият, какво ще бъде проблем в него, май е рано да говорим. Прекалено рано. Те първа предстоят доста спорове. Прекалено рано е да говорим, действително. Може би е по-добре да се върнем все пак какво се случва, след като се приеме оставката, която се очаква, че ще бъде. Това щях да ви предложа. Да вървим по процедурата. Да. Президента трябва да започне консултации с най-голямата политическа сила. Тоест пак с ГЕРБ. Пак с ГЕРБ за съставяне на правителство. Ако ГЕРБ и в частност нейния лидер господин Борисов решат, че няма да съставят и такова, имат 7-дневен срок да отговорят и да върнат мандат. А има ли някаква хипотеза, в която пак теоретично говорим? Борисов казва, добре, аз няма да съм премиер, обаче предлагам ви, ели кой си, за премиер и правим преговори за съставяне на ново правителство. Теоретично е възможно, да. Теоретично е възможно, защото тя... Тоест, новия мандат се връща и дава възможности за изцяло вече нов състав на Министерски съвет, ако ще ти нова структура на Министерски съвет, нали, на този, който му е връчен мандат и който ще трябва да го изпълнява този мандат или съответно да го върне. Само, че това ще означава отново преговори с политически сили, които биха подкрепили този нов кабинет на базата на някаква програма, то очевидно. Да, така е. Това безспорно е така. Естествено, че така, няма и как да е друго яче, защото е логично, че всеки, който приеме мандата, ще се опита да състави такова правителство и ще търси възможно най-широка подкрепа за него. Така че, да. Това пак е на теория, обаче на практика... Всичко е на теория. На практика, ако стъпим на последните изявления на господин Борисов от... Да, и не само него, аз чух и другите. Чух и Томислав Дончев, да. Чух и други техни и министри, и депутати. Категорично са, че няма да го правят. Аз стъпам на думите на сегашния министър-председател и лидер на партията, защото на него ще му връчат мандата, който казва, че той ще върне веднага мандат. След това президента връчва същия този мандат на следващата по големина политическа сила. Това в случая е БСП Лява България. И Корнелия Нинова, даже не съм го подготвил видеото, но го имах извадено. Тя на три пъти каза, че БСП абсурд с 38-9 депутата да приема мандата. И тя ще го върне. Тогава президента дава връчва мандат на следващата политическа сила, без да се казва дали това ще е следващата по големина или коя ще е, нали, по какъв признак ще я избере тази следваща трета политическа сила президента, той си решава. На която си избере президента. Той не е дължен тук вече за трета да се съобразява с големината й. Нали, може е по големина, може е по някакви други негови си признаци и негови критерии. Той си избира, връчва на някоя трета. Ако и тя не приеме, откаже
мандата, вървим към вече последните алинеи, с които започнах. В този случай президента назначава служебно правителство, разпуска Народното събрание и насочва нови избори. Оп, но, тук обаче има една подробност. Преди да кажете важната подробност, аз да кажа нещо на нашите зрители. Те го видяха вече изписано на екраните си, но все пак да го обявя. Традиционната ни SMS-анкета. Тази вечер в нея ви задаваме въпроса: оптимисти ли сте за ситуацията в България през следващите 6 месеца? Слушайте какво ви обяснява моя гост за това през какво трябва да се мине и съответно гласувайте така, както решите, че е правилно. Ако сте оптимисти, гласувайте с да. Ако не сте оптимисти, смятате, че ситуацията ще се влоши, гласувате с не. Знаете как да го направите? Изпращате SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Това е надписа, тече вече на екраните. Извинете, че ви прекъснах. Така, това е пренормална ситуация, както го описахте. Само, че има едно но тук, нали така? Да, има едно но, което се нарича линия 7 на член 99, където се казва, че когато от мандат на президента остават последните 3 месеца, той няма право да разпуска Народното събрание. А единствено има право и по-скоро бих казал, даже е длъжен да назначи служебното правителство, тъй като тук текста на Конституцията е императивен. Няма възможности за никакви тълкувания. Аз даже съм учуден, че президента Плевнелиев отправи такова питане до Конституционния съд. Мога да го цитирам даже какво казва текстът. Ако парламентът не може да състави правителство, президент назначава служебно правителство. Става въпрос за президента, който е в последните 4 месеца от своя мандат. Няма никакво, ама никакво колебание за секунда какво трябва да направи действащият президент. Да, той не може да спусне събранието, да, той няма да определя дата на изборите, но той пък трябва да назначи служебно правителство, след като се развие процедурата с връчване на мандати, връщане на мандати. Тук има още една важна подробност, която пропуснахме, и тя е, че ако съществува срок за политическите лидери, за политическите партии, в който те трябва да отговорят дали са успели да изпълнят успешно мандата или не, този срок е 7-дневен, то не съществува срок, в който президентът връчва на следващия, на следващата политическа сила мандат. Примерно, ето, отива при Борисов, връчва му мандата, Борисов му го връща, само че след това, кога ще връчи на Нинова мандат, затова в Конституцията има тишина и мълчание. Няма срок. Няма срок. То така излиза, че разбира се, никой президент не би го направил, но излиза, че би могъл примерно и 2 години да не връчва. Така. И в това така време е. Имаме правителство в оставка, обаче то се работи и парламента работи. Да, така е. Е куриозна това ситуация. Това са за мен сега или са неволно допуснати пропуски в конституционния текст от конституционния законодател, или са такива подводни капани. Сега силно се надявам да е първото. По-скоро са някакви пропуски, да никой да не е мислил в такава посока, че някой може да го направи. Но на практика, след като няма срок, в този момент ли? Всъщност към този момент няма. Както се казва, злото е сторено и така или иначе ние рискуваме и това. Да, в този случай най-вероятно няма да се случи в конкретната ситуация. Но никога не знаете в един бъдещ момент този текст съществува, ако той продължи да съществува в този си вид, дали някога някой президент няма пък да злоупотреби с него. Прав сте, че надали някой ще си позволи, но тази възможност съществува. И тя може да бъде използвана, естествено. Така че в настоящия случай това, което ще се случи и по-скоро трябва, предписва Конституцията да се случи, след като не може да бъде съставено правителство в рамките на настоящия състав на Народното събрание, е президента да назначи служебно такова. Следващият президент, който трябва да встъпи в длъжност на 22 януари следващата година, господин Радев, ще е длъжен пък да изпълни останалата част от разпоредбата на член 99 алинея 5, а именно да разпусне Народното събрание, да определи дата на изборите за ново Народно събрание. Двумесечен срок е 60 дни, нали? Така беше. Двумесечен. Тук,
Значи Конституцията казва, да, Конституцията казва, че не по-късно от 2 месеца се произвеждат изборите. Но, тук пак има едно но. Аз с много голямо очудване четах днес едни заглавия във вестниците, как трябва да е в началото на април. Ами, моите уважения към всички, но стъпвам на сега действащи изборен кодекс. Значи вие само един месец имате кампания преди изборите. Един месец кампания, март месец го забравете за кампания. Ами как смятате, че февруари месец можете да влезете във всички срокове в изборния кодекс по събиране на подписи, по регистрация в ЦИК, по регистрация след това на кандидатски листи в РИК? Значи съвсем минималният срок за организиране и произвеждане на избори е 3 месеца. Не е 2. Ние няма как да се вместим в тези 2. 2013 година как се вместихте? 2013... Абсолютно същия текст беше. 2013... 2 месеца. 2013 година... честно казвам, наистина нямам спомен 2013 точно за колко време са били произведени тогава предсрочните избори. За мен обаче, господин Митев... Да, може и да може, но за мен да ви кажа, това е пък... Еми да, ще бъде наистина... Пряко сили. Пряко сили. И срокове така. За мен обаче мен е по-важен въпрос от това и ще ви помоля точно като юрист да го разтълкувате. Вие казахте, от това е ясно, че президента Плевнелиев, като все още действаш, при положение, че се завърти тъй наречената парламентарна рулетка, т.е. първата откаже, втората и трета посочена от него, не по големина, а посочена от него откаже също, той, разбира се, трябва да назначи служебно правителство. Това е негово задължение. Пак от Конституцията е ясно, че той не може да разпусне Народното събрание, защото има 3 месеца, по-малко 3 месеца до края на мандата му. И тук с моите гости вчера, специално с господин Павлин Цветков, който също е юрист, говорихме до неговото мнение, че това е добре предвидено в Конституцията, за да няма възможност пък в някаква ситуация един президент, който и да е той някъде в бъдеще, да злоупотреби с правомощията си. Добре, хубаво. Обаче тук има един такъв детайл във въпроса, който сегашният президент Плевнелиев отправя към Конституционния съд. Въпросът не е дали може да назначи служебно правителство или не може, а въпросът е дали той може да свика, т.е. да насрочи дата за избори или това трябва да направи следващия президент. Защото в тези текстове, които са описани там, така както са записани, има неяснота. И ето аз цитирам точно, няма да цитирам пълната жалба, сигнал до искане, всъщност е точната дума на Конституционния съд на президента, но така, съществуват различни мнения в правната литература по отношение на процедурата по смисъл на член 99, алинея 7 от Конституцията. Първата теза е, че през последните 3 месеца от мандата си президента не може да разпусне Народното събрание и не може да насрочи нови избори. А в неговата компетентност е само да назначи служебно правителство. Втората теза обаче, че през последните 3 месеца от мандата си държавна глава не може да разпуска Народното събрание, но назначава служебно правителство и насрочва нови избори в двумесечен срок. Значи, така както е написан текста, са възможни и двете тълкования, и сега май ще чакаме какво ще реши Конституционния съд, за да знаете и вие с колко време разполагаме до изборите и каква сметка да си правите, като не само като политическа сила, но и като парламент също. Аз ще ви кажа, че първо не съм съгласен с тази теза, без значение кой в доктрината е тръгнал да я излага, по една простичка причина. Първо, всяка норма не се чете сама за себе си, а се чете систематично с останалите. А в алинея 5, изречение 2, изрично ни е казано, че актът, с който президентът разпуска Народното събрание, определя и датата на изборите за ново Народно събрание. Тук никъде не пише през последните 3 месеца, през първите 3 месеца, през средните 3 месеца от мандата. Тук излично имаме разпореждане, че трябва с един и същи акт, акт е указ, да бъде разпуснато Народно събрание и да бъде определена дата за изборите. Тук въобще нямаме, ама и грам съмнение какво трябва да стори и то не действащия президент,
а следващия. Защото няма тоест, как... когато господин Радев влезе в длъжност, той трябва да... Той трябва да разпусне и да определи дата, защото двете действия са взаимно свързани. Няма как да определяме дата за нови избори, без да имаме разпуснат парламент. Как така ще разпуснем, т.е. ще определяме дата, ама няма да разпускаме Народното събрание? Това е пълен нонсенс. Ами да, абсолютно нонсенс. Мога да го покажа на нашите зрители, ама точно това пише, и вие сте прав, и аз се учудвам в такъв случай, защо се налага президента да пита Конституционния съд. Но тук член 99 алинея 5 пише: актът, с който президентът разпуска Народното събрание, определя и датата на изборите за ново Народно събрание. Макар че няма да е първият случай, в който Конституционният съд ще ме изненада силно с тълкуването си в разрез с нормалната човешка логика, но то вие юристите, по-особено конституционалистите, сте малко интересни хора. Първо не съм... Не се обиждайте. Не се обиждам. Първо не съм конституционалист. Юрист. Юрист съм, но това няма нищо общо с решението на Конституционния съд. Да, Конституционния съд успя 2003 година да наизненада с това какво разбира под промяна на формата на държавно устройство и държавно управление. Да, и затова още, никакви промени в частта, отнасяща се до прокуратурата, не могат да бъдат направени в Конституцията, защото Конституционният съд реши, че това е промяна на формата на държавно управление, въпреки че във всички учебници по право пише, че при промяна на формата на държавно управление на практика говорим за монархия, република, президентска република, република с парламентарно управление. Да. А мястото на прокуратурата, дали в съдебната власт или извън съдебната власт, няма как да бъде форма нищо, на държавно общо, управление. Нито на държавното устройство, пък е дали държавата е унитарна, федерация, конфедерация. Нищо общо няма, но Конституционният съд реши така и на практика с това свое решение тотално блокира всякакви възможности да се правят промени в тази част. От това, което си говорим обаче, то обсъждайки сега един конкретен казус и клопките, които са поставени, май наистина има нужда от сериозни промени в тази Конституция. Тук обаче има един друг такъв въпрос. Господин Борисов се сети сега да заговори за промени в Конституцията, когато загуби изборите изведнъж. И то се сети във връзка с едно изключително популистко искане. Но заговори за Велико Народно събрание. Възможно ли е една такава хипотеза парламентът да тръгне сега, ако има, разбира се, съгласие от политическите сили, следващите избори да бъдат за Велико Народно събрание? Ако има съгласие в политическите сили, е възможно. Но аз на практика не виждам в този парламент, в рамките на този парламент, първо да има такова съгласие. Две трети от гласовете трябва. Да, две трети от гласовете трябват. От една страна се гласува такова решение за свикване. Тезата за свикване на Велико Народно събрание не е нова. Тя е доста отдавна се тиражира, като много конституционалисти и юристи смятат, че е необходимо това Велико Народно събрание да свика с една единствена задача, а именно да отмени самото себе си. Глава 9 от Конституцията. Глава 9, но в определени нейни части, защото глава 9 съдържа правилата за изменение и допълнение на Конституцията и от обикновено Народно събрание. Но специално частта, която се отнася до Великото Народно събрание. Велико Народно събрание, което да ликвидира себе си като институция. Аз по принцип съм съгласен с тази теза, но тук има едно но. Проблема е, че когато го свикваме Великото Народно събрание, ние нямаме мандат на това Велико Народно събрание, до когато още работи в Конституцията и в конституционната правната теория се приема, че то след като изпълни задачата си, трябва да се разпусне. Така е. Само че то може и да не се разпусне. То става върховен орган в страната. То може да реши да управлява примерно едни 4 години. Имаме хипотеза в Конституцията, която казва, че при неотложни случаи може да реши Великото Народно събрание да продължи, дори като е изпълнил задачата си, да продължи своята работа. Като обикновено народно. На мен не ми е известно да имаме нито тълкуване от Конституционния съд, защото не сме стигали въобще до такава хипотеза, нито пък да има някъде другаде в Конституцията, нямаме определени на неотложни случаи. Ама какъв? Ситуацията, в която сме в момента, имам предвид бежанската криза, промените, които настъпват, виждате в различни държави, в управлението на големи, на велики сили, като щатите, например.
може да бъде определена като неотложна. Кризата в Европа, приемането кризата на председателството ни на Европейския съюз. Да, 2018, точно едно така. Бъдещо Велико събрание може да каже, бе, ситуацията е така, неотложна, да. Трябва да поработи още 2 години. Без обаче да има мандат за това и без някой да е искал, който го е избирал, народа, който го е избирал, да е искал това Велико народно събрание да излъчва правителство, това правителство да управлява. Това е огромният риск пред свикването на Велико народно събрание. Пак казвам, няма спор, че трябва да с някой ден, който, когато поне в малко от малко са подредени нещата в нашата страна, нали, и нямаме тези опасни външни фактори, като мигрантска криза, да се свика. Да, необходимо е. Трябва да бъде отпушена възможността за конституционни реформи от обикновено народно събрание, не от този тежък голям орган от 400 човека. Но точно в настоящия момент ми се струва, аз няма да използвам думата политическо, но ще кажа неразумно. Изключително неразумно отварянето на темата свикване на Велико народно събрание. Друга страна пък това означава 400 народни представители. Нали? Точно така. Мотива, с който Борисов обяви, че иска да го свика, е да били намалели депутатите на 120. Ще си позволя коментар от себе си, личен коментар. Най-малкият проблем на българската държава е дали са 240 депутатите или са по-малки. Най-малкият проблем е, ако някой се интересува, мога и с числа, с сметки да му го покажа. Още повече, че има един минимум все пак за нормална работа на парламента и той не е 120. А защо да не е 100, пък както предлагаше Яни Янев? Или 10? Или 3? Така, там е една цифра изсмукана от въздуха, взета сложена, намаляване на населението, но не е намаляло на половина. И плюс това с намаляването на броя на народните представители от 240 на половина на 120, ако си въобразявате, че на половина ще намалеят разходите на държавата или само на народното събрание, жестоко се лъжите. Но това е мой личен коментар. Но той с този мотив всъщност предлага Велико народно събрание, което се състои вече от 400 депутати и не е ясно колко време може да работи. Да, така е. То може да реши да работи наистина още 2 години напред. Да. Няма пречка, вижте. И няма конституционен съд, който да му каже всъщност това е върховния орган, какъв конституционен съд. То няма правомощие. Великото народно събрание е конституционен законодател. То може да се отмени самото себе си, но да продължавайки да работи в неотложни случаи, както е записано в текста на конституцията, то може да избирайки правителство, да си действа като обикновено народно събрание, да приема законодателство, каквото си реши. И каквото се поиска. И нещо много важно, ние в предварителния разговор с вас говорихме, че нали, най-вероятно под заплахата от протести, това народно събрание няма да работи повече от 2-3 години, само че в Конституцията няма срок. И ако да кажем няма такива, примерно, вълнения, обществено напрежение, то може и 10 години да работи. Няма никакъв срок за специално хипотезата на работа в неотложни случаи. Чисто реално практически. Реално практически, да, няма, защото никой няма да го изтърпи буквално. Година работата си, защото да, ще предизвика масови вълнения, но именно, това не е малко. За няколко месеца или за година могат да се направят огромни бедствия. Така е, абсолютно вярно е това. И то от хора, които не си им възложил това да правят, нали? Това е големия въпрос. Така е, да. Добре, това го изяснихме доколкото може да бъде изяснено в момента, но няма ли още една клопка там, т.е. проблем през свикването на Велико народно събрание? Защото аз като чета Конституцията излиза, че за да вземе парламента такова решение, трябва да има одобрен някакъв конституционен проект, т.е. проект за промяна на Конституцията там, където ще я променят. След това после Великото народно събрание може да не го приеме, да го видоизмени, но трябва да има някакъв проект. Па то си има срокове за този проект. И там е написано, че този проект трябва да бъде гласуван от парламента не по-рано от 2 месеца след внасянето. Тоест, първо трябва да се направи, да мина 2 месеца, народното събрание, само че днес сме дата 15-11. Днес сме дата 15, да. 2 месеца от днешната дата става 15 януари. А такъв проект няма в нас. Такъв проект няма. Значи, ако някой го прави този проект, трябва да го направи за 3-4 дни, за да можете вие преди да го разпусне новия президент,
да го приемете, за да можете пък да приемете с две трети решение за Велико народно събрание. То става малко. Беше изчислено, доколкото се спомням, в някъде в пресата, че последният възможен ден за внасяне на такъв конституционен проект, без значение дали ще е само за намаляване броя на народните представители, който много примамливо звучи, но действително до нищо, кой знае какво няма да доведе като намаляване на разходите, ако това му е целта, или пък за отмяна на самото Велико народно събрание, срокът е 20 ноември. Като се изчислява, че 20 януари е петък и се приема, че това е последния работен ден, ако на 23 януари положили вече клетва господин Радев като президент и задел указа за разпускане на Народно събрание и произвеждане на предсрочни парламентарни избори. Аз не виждам в интерес на истината към този момент готовност, у която и да е политическа сила за подобен проект. Не казвам, че... Защото, извинете, господин Митев, ама те не, неща не се подхвърят, те така ми хрумна ми, защото така ми казах, аз сега на тях напук. Това са неща, които се обмислят предварително с специалисти и се обсъждат месеци наред. Дори само една партия да го направи, вашата да кажем, аз съм сигурен, че за да предложи такова нещо, ще се консултира с специалисти, ще има кръгли маси, ще има проекти, обсъждане и чак тогава, т.е. това е нещо, което продължава месеци като работа. Бога ме, това е конституция, бе. Това не е да реша дали да си засадя доматите или там бегония, или какво беше в двора на господин Борисов. Какво беше цветето? На източната страна или на западната? Ако мога да си позволя една вметка, за която хората са 100% са забравили, защото действително в много динамичен свят живеем и няма как да следим всичко и да запомняме, но не знам дали се спомнят, имаше една идея по едно време на колегите от ГЕРБ в рамките на това Народно събрание да са изменения Конституцията в посока премахване на имунитет на народните представители. Така, да. Знаете ли какво стана с тази какво идея? Стана? Нищо не стана. Защото точно поради тези причини, за които вие говорите. Защото не е толкова просто и не е толкова лесно да седнеш и да напишеш един конституционен проект. Може би на някой хора им се струва елементарно, просто, лесно, ама не е. Ето, вие виждате конституция, над която са работили доста време. Приемаме, нали, качествени хора, избрани от българския народ, 400 на брой. Половината мажоритарно. С по случай мажоритарен брой. Мажоритарно, в два тура, половината пропорционално. И какво са направили? Виждате, че ние в момента, когато сме изправени пред хипотези, които тази конституция би трябвало детайлно и ясно да описва, ние сме изправени пред разни чуденки и питанки, ама сега какво ще правим в този случай? Ма тук защо няма срок? Там защо няма срок? Тоест, явно, че в един момент работата малко или много е била попритупана в Великото народно събрание. Признаха, че последните два месеца претупали работата, имаше такива интервюта. По най-важната глава, да, изменение на Конституцията. Да. Претупали работата хубаво. Заради натиска. Да. Истината е обаче, че пък половината време преди това се изгубиха в... Спомням си, понеже аз съм и малко по-възрастен от вас, добре си спомням. Следях ги много внимателно тогава. Половината пък време преди това се изгубиха в партийни спорове. Нали? Обвиняне, крякане един срещу друг, след което тръгнаха да я правят и след накрая наистина ги притисна народа, защото пък увеличиха срока, който бяха обещали доста и я претупаха. Така стана, да. Факт. Така че всъщност това, за което вие, това, което казахте сега, илюстрира и доказва нашите думи, че на практика едно, да кажем, дори да, че могат да направят проект, свикваме го в Великото народно събрание, то може да продължи да действа, докато в един момент на народа ни му омръзне да гледа непрекъснато увеличаване на сроковете. Аз не мисля, че ще видим нещо по-различно от обичайните политически партийни изби в ляво и в дясно, както е било, когато е действало Седмото Велико народно събрание. Поне в началото. Трябва да сме израснали. Да, в началото ще ги има. Да. Би трябвало, ама дали сме израснали. Само, че това никак не е оптимистично, защото сега и зрителите, ако питам, а и моето собствено мнение е такова, трябва си едно така сериозно, как да го кажа, не пред промяна на начина, по който функционират държавни организми, то в трите му власти. Особено в едната,
Защото, господин Мите, вие сте депутат от колко? От две години стана, нали така? Две. За първи път влизате в Народното събрание. Депутатите се сменят. Така е. Едни партии идват на власт, там независимо, някой влезе депутат, ако влезе, но партии някак идват на власт, после идват други. Правителствата се сменят. Дори включително, ако щете, е така, с лоши резултати от други избори, подават оставка, или пък другия вариант, бунтове, подават оставка, трети вариант на избори падат. Съдебната власт е така създадена и конституирана, че в момента в цели нени големи сектори няма никаква възможност за не за външен контрол, ами за прочистване на системата. За саморегулиране и прочистване на системата. И не е само прокуратурата. В някои съдилища, вие го знаете по-добре от мен, в някои съдилища по страната и не само страната, и в столицата, тези упретени приятелско-роднинско, финансови и не знам какви си връзки водят до чудовищни неща. Имахме такива примери, тук там е изгърми някоя гнила ябълка, я наричат, нали, разнасят по вестниците, но то това е на единичен случай. Което не изключва, разбира се, че има и много, много читави юристи и магистрати, които работят в всичките сфери, ама без промяна на Конституцията, там за да се изчисти това, за да има възможност да се прочисти, няма как да стане. И какво правим пак? Отлагаме за неясното бъдеще? Не, напротив, правим това, което успяхме да направим през тези две години, колкото и, нали, да се омалуважава, да се пренебрегва. А това не бива да се забравя, да, наистина. Това беше възможното, което беше, можеше да се направи в това Народно събрание. Вижте, аз също мога тук да почна да говоря за радикални промени, ама нали трябва да говорим за неща, които могат да станат, а не за някакви илюзии или мечти, които няма как да бъдат реализирани. Да, може да искаш да направиш радикална реформа в съдебната система, обаче като нямаш достатъчна парламентарна подкрепа и не можеш да събереш заветния брой подписи, какво правим? Аз трябва да кажа, че съм изключително удовлетворен, че все пак някаква стъпка в правилна посока беше направена с промяната в Конституцията, с разделянето на Висшия съдебен съвет на тези две колеги, после с промените в Закона за съдебната власт, които предвиждат възможността за пряк избор на съдийската и на прокурорската и следователската квота от самите магистрати. Нещо, което до този момент не съществуваше. И много други не искам факт да... Факт е, оплакваха се, че в много случаи зад кулисни машинаци и връзки играят ролята в повишаване, назначаване и прочие. Факт е. Тук искам да кажа, че да, това няма да реши проблемите с магическа пръчка. Да, това няма да ускори съдебния процес, защото тези промени не ускоряват съдебния процес. Но това са стъпки в, точно в това, което вие говорите за изчистване на системата от, айде ще ги наричаме метафорично, гнилите ябълки или тези магистрати, които всъщност петнят честта и достоинството на професията. Да, трябва много по-големи, по-радикални реформи в съдебната система, но на този етап те няма как да се случат, защото такава е волята на българския народ. Той е избрал тези сили, които съществуват сега в Народното събрание на последните избори, с това съотношение между тях. Няма как дори ние от Патриотичния фронт, които искаме по-радикални промени, да ги направим без останалите. Ако всички останали не искат, да, ние можем да правим заявки, можем да внасяме законопроекти, които и правим, обаче нищо няма да се случи. Затова казвам, че все пак това са някакви стъпки, които даже няма и много бързо да видим техните резултати, но са стъпки в правилната посока и аз се надявам, без значение какво ще се случи от тук нататък в политическата ситуация в страната, тези процеси да продължат, защото наистина е изключително важно. Цели в сектора ви сте абсолютно прав, са блокирани от това, което имаме като правораздаване в този момент. Няма смисъл сега да, и не е добре сега да се впускаме пак в повтаряне на неща, които са говорени безкрайно много пъти, за това как доброто правораздаване помага и на бизнеса, помага и на гражданите. И най-важното, като говорим за добро, за справедливо и едновременно с това, доколкото е възможно и бързо правораздаване. А иначе, освен бюджета, който трябва да гледате, какво предстои като законодателство според вас? Какво
ще трябва да, ще му се наложи да свърши парламента, докато бъде разпуснат, както разбрахме, на 22 нали, така, януари. 22 януари полага на новия президент клетва. Оттам нататък, кога той ще издаде указа, това може да стане на следващия работен ден, 23-ти. Той има ли право да удължи срока, ако се налага? Тоест да не издаде веднага указа за разпускане на Народното събрание, ако се наложи нещо да се довърши Народното събрание, да го забави с няколко дни. Не виждам никаква пречка, тъй като нямаме няма срок в Конституцията за това. Знаете ли, сега се сетих, че май имаше една такава ситуация в 41-то Народно събрание. Май наистина тогава Плевнелиев подложи. Да, точно така. Не разпусна веднага Народното събрание, защото там трябваше, някакви текстове трябваше да бъдат приети непременно в законодателство. Тоест, ако Румен Радев като президент вече прецени, той може да отложи с седмица или десетилното повече. Ясно е, че няма да го направи, защото тук има и приличие, не е само правна норма. Да, би могло, нали, като говорим за такова реално удължаване, би могло, примерно, Народното събрание да функционира до края на януари, след това от началото на февруари да бъде разпуснато за тази хипотеза, за която вие говорите, но затова трябва да има съгласие според мен между политическите сили. Не да бъде изкуствено налагано от президентската институция или от една или друга партия. Разбира се. Те, ако не влязат в парламента, той да не го разпусне, каква е ползата. Половината гинято не може да има заседание. То е ясно. Иначе очевидно, че сега основният законопроект, който е в фокуса на работа на Народното събрание, е държавния бюджет. Бюджета след това на Националната здравноосигурителна каса и на Националния осигурителен институт. Това, което предстои като програма, ние го чухме от госпожа Цачева в интервюто, което тя даде. Оттам нататък с какво ще се занимава точно Народното събрание като законодателна дейност, ще зависи наистина от постигането на консенсус, поред мен, между който е най-доброто възможно, между политическите сили в Народното събрание, тъй като в противен случай ще започнат обичайните пререкания между групите в Народното събрание за това какви да са приоритетите. Ето днеска, примерно, даваме пример с Реформаторския блок, които настояват изключително много да се гледа законопроектът за борба с корупцията, който обаче не е минал на второ четене в правна комисия. Това е тежък законопроект с страшно много предложения. И не знам дали технологично ще стигне времето да минава в правна комисия, още по-малко пък да влиза в Народното събрание. Така че има едни технологични срокове и технологични моменти. Аз съм пределно наясно, че има много закони, които, примерно, има закони, които чакат между първо и второ четене. Има закони, които са внесени и чакат първо четене. Мога да ви дам пример с, примерно, нашия закон за изменение и допълнение на закона за вероизповеданията. Изключително важен закон. Мога да ви дам пример с... Той дори не е влязал на първо четене. Мога да ви дам пример с промените в наказателния кодекс, свързани с закона за ограничаване на закриването на лицето. Малко цитирам произволно точното наименование. Популярно известен който, като закона срещу бурките. Да. Където тези промени в наказателния кодекс са внесените, трябва да се гледат. Между първо и второ четене е друг проект по отношение на радикалния ислям, криминализирането на неговото проповядване. Така че съвсем логично е всеки да иска да влязат неговите законопроекти, но трябва да се намери някакъв баланс. Телефонът няма как да влязат всички. То технологично няма да има време за това. Телефонът изпишете, колеги, за връзка с нашите зрители, с молба, уважаеми зрители, въпроси по темата, която говорим, а не въобще за всичко, което е вълнува. Сега, с молба за кратък коментар, без да се ангажирате кое вие лично смятате за правилно или неправилно, защото наистина те първо ще предстоят дебатите по тези въпроси. В референдума, който не успя да събере необходимия брой гласове, но все пак на трите въпроса беше отговорено с да. По въпроса за мажоритарната система в два тура и абсолютно мнозинство имаше към 2 милиона и 300-400 хиляди гласа. Мисля, там някъде са.
По памет ги говоря. Да. Тоест, този въпрос задължително влиза в Народното събрание и то трябва в 3 месечен срок е задължено да го разгледа. Само че очевидно този парламент няма 3 месеца живот пред себе си. И сега, ако парламента хипотетично тръгне да приема тази система, чисто технологично ще има ли време, айде парламента да кажем, ще го гласува, но ще има ли време да се раздели страната на 240 еднакви района, еднакви едномандатни избирателни райони, нещо, което трябва да се прави от министъра на регионалното развитие заедно с служба ГРАО, какво беше там по закон. И да се направи цялостната организация, да се изчистят въпроси от рода на а какво правим с гласовете от чужбина тогава, защото тези от чужбина, които гласуваха така за референдума, да не се окаже, че са си забранили сами на себе си да гласуват за избори в България. Така може да се окаже при тази система. Има и други такива много чисто практически работи, които трябва да се извършат във връзка с това райониране. Ами, следващия въпрос. Печели партия Хикс? Пожелавам ви, вие сте. Обединените патриоти печелят. Добре, нали съставят правителство? Министри, заместник министри, политически кабинети. До тук са минимум 50 души. По-голямата част от тях, естествено, ще бъдат най-изтъкнатите хора, които, нали, са избрани от хората, които са им, нали, доверили специалисти. Тоест 30, 40 или 50 депутати се вадят от парламентарната група на Обединените патриоти, които са спечелили избори. И те остават младсинство в парламент. Какво правим? Нови избори на техните места? Въргаляме се. Избори след избори. Тоест не е решено. Не е решено. Това ще остане. Какво се опитам? Аз разбирам какво искате да ми кажете. Когато министър, т.е. народен представител, стане министър там или заместник министър или някаква важна държава от този сорт длъжност заеме, следващия влиза и поема мястото. При другата система обаче кой влиза, след като е мажоритарен? Никой. Мястото остава празно. Трябва да се правят пак избори или що ли? Ако искате специално да ви отговоря на този казус, ще ви кажа аз какво мисля. При такава хипотеза не просто най-логичното. Вие сте дължен да направите избори. Защото вие трябва да имате 240 членен парламент. Нали, затова говорим за Велико Народно събрание, ако ще намаляваме бройката. Ама да, така е, да. И ще трябва да ги правите тези избори. Това се виждате, значи, още какво трябва да се свързва. Аз пределно ясно го виждам. На мен ми е ясно, че в тази ситуация много трудно може да бъде изработен читав проект за изменение и допълнение на изборния кодекс от тези партии, които декорират, че ще се наемат, ще се нагърбят с тази задача. И това е факт. Но това и прекалено, ще видим все пак. Прекалено много въпроси ще изникнат в хода на един такъв законопроект. Аз лично смятам, че не е добра идея това Народно събрание да се захваща с разглеждане на въпроса, на въпросите свързани с референдума. Най-логично е, изразявам личното си мнение тук, следващото Народно събрание, което бъде избрано. Ново избрано, което, което точно това смятах да кажа, което ще се ползва с доверието на хората. Което ще може да евентуално да състави правителство, то да гледа тези ясно въпроси. И да има хоризонт някакъв пред себе си. Добър ден, зрителите. Да. Добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? Да дам един въпрос на вашия гост. Може ли? Може. Откъде се обаждате? Обаче се обаждам. Казвам се Костадин Керин. Да, господин Керин, слушаме ви. Да. Ако вие бяхте на власт и трябва някой да ме подкрепя за нещо. Примерно за 35 секции в Турция, за 100 секции в Англия. Вие как ще да подходите към този въпрос? Ако вие, примерно, са на местото на Бойко Борисов, вие как ще реагирате? Реформаторския Бог искат квадратчета. Вие искате 35 секции. Други искат какво? Тази партия и този човек трупа негативи. Вие как ще отговорите на този въпрос? По какъв начин вие ще отговорите на този въпрос, защото съм много любопитен да ми отговорите, ама веднага, не утре, веднага. Аз, веднага. Така, благодаря ви за въпроса, само че всъщност аз не чух въпрос.
Какъв е въпросът? Добре, ще се опитаме да отговорим на това, което предполагам, че сте задали като въпрос. Ако вие бяхте управляващи и Бойко Борисов ви каже не, не искам в турската държава да ми прави изборите, искам да няма ограничения за секциите, защото това и беше предложение. Да, да. В Европейския съюз, но извън Европейския съюз да има ограничения за секциите. Вие какво ще ще веднага щяхме да го подкрепим. Що така? Защото това е част от негативи. Това е част от нашата програма. Вижте, аз не виждам къде, откъде ги тупат тези негативи. Откъде идват негативите? Господин Иванов, ще отворя една скоба, защото наистина ме провокира това изказване за тия секции в Турция. След изборите аз съм си направил труда и съм видял колко човека са гласували на първия и на втория тур в една секция в Турция. Знаете ли, че на първия тур почти в половината секции се гласува над определени от Конституционния съд брой 936 човека? Там се случват някои чудеса в тия секция. Аз знам защо се случват. 2500 бяха в, да, една от секциите в Чоло. А знаете ли, че на втория тур... С обяснението, че видите ли, те били сложили повече тъмни стаечки. Няма как и 1000 тъмни стаечки да сложат, да става по-бързо. Единственият начин е като нарушим закона и като допуснем трети лица да попълват декларациите на лицата, което е извън, което се е случило, и да. Това го имаме от наши наблюдатели и представители в Република Турция. Интересно е, че на втория тур тази бройка на секциите се увеличава. Тя не намалява, тя се увеличава. Защо го казвам това? Защото на практика тези резултати, това, което се случва в Турция, потвърди нашите думи, нашите мотиви, защо искахме това ограничение. Добре, следващия зрител, добър вечер. Здравейте, здравейте. От къде се обаждате? Тодоров от София. Слушаме господин Тодоров от София. Поздрави за госта, поздрави за вас, господин Иванов. Благодарим. Искам да кажа на всички българи, че за този референдум, за този бандитски референдум, Господ ни спаси. Не знам дали българите си дават ясна сметка, че за едно минимално множество 13 000 гласа щеше да ни се стовари на главата такава трагедия с закон, веднага, когато щеше да влезе в закон, че нямаше управия после. Слава Богу, поне депутатите ще имат възможност да спорят и да говорят по тази тема в парламента, пък какво ще бъде прието, ще видиме. Два въпроса към госта. Ако, не дай си Боже, се приеме този бандитски закон за мажоритарния вод. Е, не го наричайте бандитски, бе. Това си вид. Няма никъде в нито една страна няма точно такъв тип мажоритарни избори, това е факт. И то не е случайно, но не го наричайте бандитски, все пак е волята на 2 милиона и 200-300 хиляди души. Дали са разбрали точно за какво гласувате, друга тема, но така гласуваха хората. Не дайте с думи бандитски, много ви моля. Аз го наричам бандитски. Е, добре, ама не дейте по телевизора сега, както се казва. Не дейте в ефир. Не, обиждате хора незаслужено, както и да. Добре, въпросите, слушаме. Въпросът ми е, ако се приеме това нещо, как ще реагира Обединени патриоти в парламента? Има ли възможна реакция да бъде отменено това нещо? Или пред Върховен съд, или пред президента, новия, стари и така нататък. И втория въпрос. Ако не бъде отменено, как ще процедираме след това? Нека да отговори. Благодаря. Добре, благодаря. Ами, въпросът на зрители е по отношение на може да бъде обжалван един такъв закон по отношение на неговата конституционна съобразност. Сега първо трябва да видим, нали, да имаме такъв закон, за да преценим. Но на прима виста, на пръв поглед, един такъв закон би бил законосъобразен, нали, на пръв поглед казвам. Да. Тъй като говорим за промяна на избирателната система, която не е... Не, че сме цъпнали и вързали заради която, това, но... Така е, да. Така е. Даже избора на кмет наистина е показателен за тази система и какво се случва, особено в някои общини, някои населени места. Например, как местни бандити или пък как етнически партии си избират кметове, как местни бандити си избират кметове, да. Ако влезе в сила, какво се случва? Ами това, което вие казахте. Страната трябва да бъде разделена на 240 едномандатни избирателни района. В тези едномандатни избирателни райони партии и коалиции ще издигат кандидати. И независими ще се издигат. Някъде в тези места ще видим купуване на гласове, тъй като вече нямаме тази възможност там да спрем купуването на гласове
ще може да изкриви тотално изборния резултат. Очаквам другото, което ще се случи, което се очаква, е тъй като говорим за два тура, с абсолютно мнозинство на двата тура, аз очаквам на практика, и това е доказано при мажоритарната система, да имаме загуба на гласовете на хората, които са подадени за всички останали кандидати, които са извън първите двама. Давам ви пример веднага с президентските избори. Все едно гласувате за господин Каракачанов в някои от изборните райони в София, обаче до балотаж, до втория тур, достигат само кандидатите на ГЕРБ и БСП. И вашия глас... ще в цялата страна. И така ще 240 в цялата... района. Да, и в цялата страна ще е така. И господин Каракачанов няма да е в 240 района, той ще е само в един. Искате да изберете личност, уважаеми зрители, нали така? Харесвате Каракачанов. Харесвате, да кажем, Марлон Брандо, лека му пръста, нали почина? Почина, да. Живее в България и се кандидатира, вие страшно го харесвате, искате да гласувате за него. Хубо да е, обаче живеете в Младост 1, а не в Младост 2, откъдето се е кандидатирал той. А в Младост 1 са ви предложили Бай Пешо, което никой не познава, обаче па има много пари, адски много пари, навсякъде лепи такова, хората обикарат, правят му концерти. Няма да изберете Марлон Брандо. Не можете да изберете него. Нямате право да гласувате за него. Ще гласувате за Бай Пешо или за Бай Пешка. Или... просто обяснявам системата, коя е нещо. Тая теория, ние ще изберем личности. Айде бе. Големия... ще изберете тук там е някоя личност. Големия проблем на мажоритарната система, и това не го казвам аз, казват го автори по конституционно право, които пишат учебниците, от които учат всички юристи. Големия недостатък е, че имаме загуба на гласове. Имаме огромни групи от хора, които изобщо не са представени в изборните органи, който от друга страна води до напрежение, защото няма човек, който да гласува за някой, да имаме една критична маса голяма от хора, които казват, ами къде са ни кандидатите? Ами няма ги, защото те изобщо не стигат до този втори тур. Един малък пример. Техните гласове се заминават и цели не групи чак, от хора остават непредставени. Не чак толкова строго мажоритарна в два тура, но все пак мажоритарна система има в Франция. Националният фронт националь на Люпен години наред взима от 15% нагоре, даже напоследък взима над 20% на избори. Над 20%. С над 20% горе, но малко по-малко отколкото проценти, с които ГЕРБ спечели миналите избори, 20 и няколко процента, има двама депутати. Двама. В същото време, с подобен процент гласове, партията на която се води десница, съвсем малко повече гласове, има 200 и забравих колко бяха депутати. Близо 300. Това е примера за чиста мажоритарна система, в която, разбира се, големите играчи, старите играчи с големите пари се наговарят. Примера с етническото участие пък е от Англия. Там, показал съм го на зрителите, там партията UKIP нали, на Фараж с един... Той има един депутат. Въпреки са гласували с 11 милиона гласа, има един депутат. Единствен, да, депутат. Докато с по-малко от 2 милиона гласа Шотландската национална партия има 56 депутата. Да, така е. Защото нейните са концентрирани в определени 56 района, където тя събира мнозинство, процентите, 20% на Фараж са разпръснати из цяла именно Великобритания. Честито на печелившия. Точно така е, да. Така е. Всеки може да направи изложите, тук знаете кои са етническите партии, знаете кои са районите, всеки да си прави сам за себе. Но, добре, си изводите. Но те първо предстоят сериозните разговори и дебати по тази тема, да видим какво ще приеме Народното събрание. Вашето мнение е, че най-добре следващото, за да има време сериозно да решава този въпрос. За мен в тази ситуация, в която сме в момента, не е редно това Народно събрание, този състав на Народното събрание да се занимава с толкова важен въпрос. Защото това е изключително важен въпрос. Без значение какво ще реши бъдещия парламент. Този въпрос
трябва да бъде решен в спокойна обстановка. Не в обстановка, в която се бориш дните, до които Народно събрание ще бъде да се спуснат. Да, и предстоят избори и всеки гледа да е по-голям популист от другия. Повече именно. Да крещи на трибуната, да го дават по телевизора, да ходи да се да ухажва разни шоумени и прочие, разбрани. Да. Абе, благодаря ви, уважаеми зрители, че ни гледахте. Опитахме се, т.е. господин Митев се опита, само въпроси задавах и лично мнение изказвах, да ви обясни какво следва от тук нататък, след оставката на правителството, следващите 2-3 месеца. Хубавото е, че сте оптимисти, и аз съм оптимист. Няма да пропадне България за няколко месеца, въпреки че безспорно изпадаме в политическа криза. Ако сами не се отворим някакви допълнителни големи проблеми, и аз съм оптимист за ситуацията в България. Предполагам, че и вие, господин Митев. Да, също съм оптимист. Добре. Разбира се, трябва винаги да бъдем оптимисти. Благодаря. Останете с програмата на телевизия СКАТ и очаквайте и утре от 20 часа. Има предварителна оговорка с господин Симеонов, Валери Симеонов. Дано да успее да дойде. Така че гледайте ни.